това днес е първият ми клип. Да, преди имах канал, но го изтрих и искам да започна начало. От начало. Батите пия деца и аз. Това видео ще е информативно на какви игри главно ще виждате в канала ми. Главно ще виждате на Minecraft, ще виждате на Clash of Clans, нали такива, ще виждате браузър игри, ще виждате някои игри от Steam, нали, тези, които главно имам. Сега трябва да сърдите на Steam. И да, просто взето това ще се вижда в канала ми. По-нататък ще виждате и SAMP, нали, GTA San Andreas Multiplayer. Ще виждате Payday the Haste с приятели, с Нелиус и Сашо и другите. Ще виждате също на Тролов, може би, но не съм сигурен за Тролов. Някои игри, които са на ето е тази корица, която виждате в момента. Ще ги има в клипа. Примерно като Terraria, може би, Garry's Mod. GTA 5 няма, защото компа ми е доста слаб. GTA San Andreas, да. Payday the Haste, да. CS също доста ще има. На Лига, евентуално, ако не ми лагва доста. И това е. Главно това ще виждате в канала ми. И надявам се клипа да ви е харесал. Ако така, абонирайте се, харесайте го. Дружно от мен сега и до скоро.